съм всъщност от едно селце до Петрич. Там съм родена. И се върнах в Орешак през Германия. Така може да се каже. България и в Орешак, в друго село. Явно селото ме влече. Добре, Дема, какво правехте в Германия? В Германия отидох с първата емигрантска вълна. Коя година беше това? 91-а. Да, и като каква? Като мияч на чинии в кухня. А после, как се развихте там? Ами после се изкачих в кариерата в ресторанта, в който работих и стигнах позицията сервитьор. Да. Това продължи около само 7 месеца. И след това започнах да посещавам курсове, записах се за курсове за изучаване, интензивно изучаване на немски език, защото само английски знаех. Бях завършила математическата гимназия в Благоевград. Кандидатствах и ме приеха. Какво учихте? Международни икономически отношения и маркетинг. След като завършихте маркетинг и международни икономически отношения, как започна кариерата ви там, в Германия? Аз започнах да работя като консултант в една фирма по маркетинг и менеджмент. Но скоро разбрах, че това не е моето поприще. Аз винаги съм била артист и винаги съм търсила нещо артистично, с което бих могла да се занимавам. И най-вече ме влекат интериорите от много-много време и реших. И носталгията ми по България не спря, макар че междувременно бях създала семейство там. Имам две деца. Нали, не само съм работила, но и в личностен план създадох се едно прекрасно семейство, от което имам две деца. Къде са сега? Те живеят в Германия. Останаха там. В България се завърнах. Не е носталгия, нали? И носталгия. Комплексни са причините. Винаги съм искала да работя с България заради носталгията. Когато разбрах, че не мога да бъда менеджер Хикс и не мога да реализирам така своите, как да кажа, страсти в професията, реших да опитам да си направя просто някакъв бизнес, макар и малък, който има нещо общо с България. И започнах да изследвам пазара за продукти в България и това, което ме влече, за да видя дали ще се препокрие моите неща, моите интереси с това, което мога да намеря като продукт тук. И избора ми се спря на мебели заради интериора. Знаех, че в България имаме традиция на дърводелството. Аз се запознах най-накрая вече, той е някаква и съдба, с Пламен, който е художник и мебелен производител. И като когато видях неговото ателие, в което се намираха и картини, и мебели, казах, ето това е, което търсих 6 месеца.
А бизнес идеята си я подготвях дори 2 години, може да се каже, като концепция, какво искам да направя, как да се случи, с какви стъпки, така както ме научиха там в университета. И станахте тандем с Пламен. И станахме тандем с Пламен. Той за първи път каза, най-после след 6 месеца намерих 12-я пореден адрес, където отидох. Той беше първият, който каза: елата, утре ще намерим необходимата дървесина. Ставаше въпрос за маса от орех. И ще започнем да правим заедно плота на тази маса, уважаема госпожо, която ми показвате. И аз, изведнъж толкова бързо да се случи това нещо. Наистина той беше също заинтригуван от нещо ново, когато му показах тези модели. Той не ги беше виждал до тогава и той е човек на действията и обича да започва нещо ново. А така започна нашата професионална връзка, която след това се превърна и в лична връзка. Аз съм завършил скулптура, всъщност. Така че аз съм си художник, ама като дойде свободата, демокрацията, изкуството умре и трябваше да си хвем да работим нещо. И какво работите тогава? Прави си пак удоволствие с мебелите, да. Почнем да си правим мебели, да. За удоволствие и така, 1, 2, 10, 15, 20 човека и стана производство и стана една много интересна линия, която ни налагаме в България и по света се опитваме и така. А тази интересна линия как ви хрумна? А, къде да знам как? Много как? Далече от стандартното разбиране за мебели. Както каза баба, голяма ми главата и има много глупости вътре. Както има много глупости, някои от тях се получава интерес. Излизат интересни неща. Да, ама не, че някакво... Кой знае каква концепция или идея, или съм развил, или... Не, не така, случайно хващаш нещо. Ей, тези мога ви покажа. Тези мебели, не знам, каза ли би тя, купувам стари къщи и ги събарям и взимам дървото. И така купих една къща и страхотно красиви гради. И 2 години стояха, така хвърлени, нали? Има много красиви, стари, криви. И видимо, на сутрин си събудих и викам, що не взема да направя нещо аз от тях. И така почнах и на серия, пуснах цяла такава с такъв тип мебели. Нали, съвременни мебели, но от 300 годишен, не знам колко годишен всъщност материал. Това е примерно една от идеите, нали? Ма питах ти как. Друга идея е с рисуваните шкафове. Така и така си мислех, за какво са им на хората картини да ги слагат по стената, да им пълнят стената само и да си дават парите без никакъв смисъл. И я викам да взема да си ги сваля аз в някаква функция. И ги превърнах в мебели. Защото в един момент, нали, хубаво картина, ама и какво това? Стои на стената там и събира пръха. Никаква работа не върши. И аз затова и я превърнах в... Вкарах я в мебел. И почнах да си правя картините върху мебелите. И така нататък, така нататък. И такива е наразни луди работи. Доста нестандартни хора сигурно купуват тези мебели. Да, да, да. Има. Има доста, да. Интересни хора. Хора, които по-различно мислени. По-различно мислени от нас. Това е доста по-различно мислен. Трябва да ги, както казвам аз, да ги боли главата, колкото мен, иначе да. Не се получава. Ама общо заето, извинявайте, той света се движи от лудите, нали така? Да, един приятел каже, луди и алчни трябва. Ако няма луди и алчни, няма развитие. И алчни, разбира се. Което няма нищо лошо, че какво сега в край на къщата, че искаш да направиш много неща, това няма нищо лошо. Носталгията, личната връзка после с Пламен и за мен е предизвикателство да реализирам в страната си най-вече и това, нали, беше част от мотивите да се върна, да покажа, че в едно село може да се развие една световна марка.
марка със световен характер, спазвайки всички принципи на изграждането на една марка. И това стана. Картината, която ни стои на стената, ми стои в хола ти, да речем, в която ти я ползваш. Всъщност ти вкарваш картината с потреба. Вместо да стои закачена на една стена. Ечи, мъжета ли, така да е просто. Това си е мебел, който си правиш. Така. Една от идеите, разбира се. Те са много. Това не се учи в училище. Аз това казвам, че човек наистина трябва да има в главата си по-различни идеи и мисли, за да се получи. В училище не е. Разбира се, какво. Нашия професор казваше, забравете всичко, което сте научили. Сега, ако искате, станете художници. Ако искате да се останете учители или там преподаватели или нещо, рисувайте академично, правете това, което сте учили. И когато почнахме да правим хотела и не обявиха за луди, обаче казах, ни простиха. В смисъл, Пламен е художник, простено му е да прави глупости. Световете става въпрос на хотела. И после вече почнаха всички да казват, това било много приятно, много така, да усещат, защото хората понякак си не могат да си представят какво може да се случи. Страх ги е. Страх ги е да експериментират с цветове, с форми, с... страхуват се. И в един момент, когато го видят, когато го получат като продукт, те си казват, ах, то наистина било много добре. Всичко наоколо говори вън скуката. Да. Постигнали сте го как? С много цветове, с много естествени, истински материали, но най-вече с разиграване на цветове. Цветовете имат влияние върху психиката, върху душевността на всеки човек. Това го знаят и психолози, и невролози, и така и всеки го чувства, дори да не е. То терапевтично даже действа. Да. Исках просто да направим една смела стъпка в това, да покажем на хората, че е възможно да съществуват и други интериори. Не, встрани от сиво, кафяво, бежовото, черно-бялото, и които могат да бъдат екстравагантни. Не, защото границата... Нали, когато работиш с много цветове, с много текстури, с много материали, е много малка да не плътнеш в кича. Да. Живота на село как ви се отразява? О, страхотно. Страхотно. Много е хубаво. Насякъде е хубаво. Стига си осъзнадеш. Ние имахме, не знам, говори сте с Беляна, имахме в Германия, в Дюсселдорф, калерия, доста години и така нататък. Ама тук много ми харесва. Много е по-хубаво, много по-спокойно и много по-готино. И много по-хубаво се живее, разбира се, отколкото. Кое му е готиното тук? Всичко е хубаво. Спокойствие, панорама, прекрасна, спокоен живот, атмосфера, въздух, всичко е много хубаво. Много ви е хубава шапка. От Тибет ходи да духовно, на духовна, така, на духовно, как да го кажа, пътешествие, което се оказа, че не е за мен. Което се оказа, че не е моята вибрация. Бях в... тръгнах да правим кора на Кайлъш, не знам всъщност запознаете ли сте с Молдашев и така нататък, с ГМФО на човечеството, с Атлантия, Морици и нататък са Шамбала. Обаче се оказа, че много фалшиво ми се видя всичко. Не е моята духовност. Не е моята вибрация. Тия нещо много измислено ми се видя. И така. Та оттам де си купувам разни шапки по света. То медитацията срещу Балкана не е ли по-добър? Това е едно от другите енергийни места, нали? Най-добрите. Тук в нашия район, Троян, Конака, това е едно от другия център, не, енергиен център на света. На света, но колко е вярно, не знам.
дали има шанс за вписване в тази среда? Аз и не се и боря чак толкова. Опитвам се да се впиша, да кажем, под формата на неща, които правя с удоволствие. Това е, например, дамския хор в село Орешак, в който се включих преди повече от една година. Защото обичам да пея просто. Чрез пеенето релаксирам. Там са жените много мили и сърдечни към мен. Диригента ми обръща особено внимание, макар и да не съм много редовна, защото много пътувам и ме търпят някакси. Но това го правя с удоволствие. Другото нещо, което правя, е ходя на народни танци. Но там единствено и само се играе. То е за мен също релакс. Спорт. Спорт, преработване на стреса, който между другото го имам и тук и в Орешак, защото просто когато работиш много и имаш много високи цели. Един надпис в хотела в света на мечтите. Всъщност, вие с Биляна вече в света на мечтите ли сте? И ние винаги сме били такива. Поне аз така си мисля. Винаги сме били в света на мечтите и винаги сме си така фантазирали мечтали и затова си получават нещата. Когато стоиш, хленчиш, се оплакваш и чакаш някой нещо, да се случи, няма как да стане. Сега сме купили тук едно много сериозно място. Започваме да правим арт-център, така нататък. Тук едно прекрасно място в Орешак, на височина, за правим пленери, музикални събития. Тъй, че си имаме постоянно, измисляме си. Човек иска ли да прави нещо и да се измисля, може и другото е да стои да се оплаква. Което аз не уважавам, да. И затова казвам, че всичко си е в нашите ръце. От една страна, вие напускате България и обръщате гръб. Казвате първата емигрантска вълна. От друга страна, след години се завръщате. Заобичахте ли отново България? И то след 22 години. Да. България винаги съм си я обичала. България е за нас, за всеки българин е нещо... Той е твоя дом, той е чувство, той е... спомени, детство. Това е България. Емоцията. Да си сред приятели и да се хванеш на едно хоро с тях. Това е България за мен. Вероятно, много от спестяванията ви от Германия са инвестирани тук, в хотела, но някакъв проект европейски ползвали ли сте? Ами те са общи спестявания, първо на Пламени и мои, но също спечелихме европейски проект, да. Да. По коя от мерките на програмата? По 311, да. И получихме субсидия в размер на 394 000 лева. Да, това облегчи много. Това облегчи много. Начинанието. Да, борихме се много с институциите, с самото министерство. Имахме големи проблеми. Не се подадохме на опити за корупция. Това съм много, много доволна. Сериозно? Че издържахме, да. Устискахме, затова с цената на чакане 5 години. А колко са работниците? И те са вече около 17. Да, 17. Това е ласкателно, че можеш да храниш 17 души. Много се гордея с това, че създадохме работа за толкова хора в хотела и ресторанта. Отделно вече в интериорния
нашото студио са наети 6 души. Специалисти, които доведох от София. Къде учиш? Музикалното училище в Плевен, на Панайот Пипков. Ясно говори. И после оттам насетна, като завършиш? Еми, ще продължа с музика. Да. Какви са ти мечтите, докъде да стигнеш? Ми, да стана като Моцарт, Бах, да. Бетовен. Търпай така. Я, колко интересен цвят. Много нестандартен. Прави ме впечатление, че всяка стая си има име. Това пък какво означава? Ами, ние не искахме просто да имаме номера. Защото стаите са много индивидуални, различни. Те са пълни с живот, с емоция. Идеята беше наистина във всяка от 14-те стаи да предложим различни 14 емоционални свята. Тази сме кръстили нова визия, избрали сме това име, защото тук всичко е по-скоро модерно, кубично, цветовете са свежи, формите, вътрешната архитектура, архитектурата на тавана, всичко е много, много кубистично, много правоъгълно, праволинейно. Да. Така, цветовете на бъдещето, особено в банята. 7-те стаи са речни истории, морски импресии, екоарт, медитация, екзотика, поезия и етноромантика. 4-те студия са 1001 нощ, нощни тайни, антични мигове и палитра. И 3-те апартамента са нова визия, легенда и последния, нашия VIP апартамент, така наречения президент. В 1001 нощ осигурявате ли Шехерезада? Цяла нощ чаках да дойде Аладин и не дойде. Тя беше първата, която беше спала 1001 нощ. В очакване на Аладин. Упавай, упавай и внатискай. Брав. Много добре. Брав. Чудесно. Забърсваш ръкичките, преди да го хванеш. Роси, търпение или удоволствие за тебе? Да... Комбинация от двете. Невероятно удоволствие и наистина е голям релакс да работиш с глината и да обучаваш и хора, които имат желание да опитат от магията на занаят, както аз го наричам, или от магията на глината. А много ли са хората, които така са привлечени от магията на глината? Да, благодаря на Бога, да, наистина са много хората и все повече българи имат интерес към занаятите, за което много се радвам, че хората се пробуждат и се обръщат назад във времето. Издирвайки традиционните занаяти, заговорих няколко хора, които дали биха могли да преподават уроци, например по гранчарство, по дървообработка, дърворезба. И намерих една прекрасна гранчарка, потомствена керамичка, която за щастие живее точно до хотела. И това е нашата скъпа Русица, която води керамичните курсове. Те се радват на много голяма популярност и много ги харесват хората и се записват масово.
Здравейте, вие гледате акцентите на AgroTV. Аз съм Радина Дойнова. Ето и по-важните теми от изминаващата седмица. 24% от битовите отпадъци в страната са рециклирани през 2014 година. Това каза министърът на околната среда и водите Ивелина Василева. В Европейския съюз средното ниво на оползотворяване за периода 2010-2014 е 26%. България не изостава по отношение на рециклирането на битовите отпадъци, което е видно от показателите, коментира Ивелина Василева. Основният принос за това са вложените милиони европейски средства за реновиране и изграждане на заводи за отпадъци, допълни тя. Ето какви цели може да бъдат заложени за изпълнение от Европейския съюз до 2030 година. В контекста на изменението на 6 директиви относно отпадъците, опаковките, депонирането, излезлите от употреба превозни средства, батерии, акумулатори и отпадъци от тях, отпадъци от електрическо и електронно оборудване, са поставени амбициозните цели. 65% рециклиране на битовите отпадъци до 2030 година, 75% рециклиране на отпадъци от опаковки и съответно максимум 10% депониране до 2030 година. Екоминистърът посочи, че по мярка от оперативна програма Околна среда са изпратени покани към общините за изграждане на компостиращи инсталации. Общият бюджет за това е 97 милиона лева. Държавен фонд Земеделие отпуска средства по три направления – за животновъди, производители на домати и за сектор картофопроизводство. За сектор животновътство се отпускат над 10 милиона лева от националния бюджет по схемата за временна извънредна помощ. Утвърдени са 4 схеми за извънредното финансиране. Фонд за